Здравейте, аз съм Фил. Днес ще изучаваме частите на тялото на животните. За по-добро разбиране разказвачът ще повтори английските думи два пъти. Ако предпочитате, можете да повторите думите на глас заедно с говорещия. Да започнем. Човка. Бик. Бик. Тяло. Body. Body. Нокът. Claw. Claw. Гребен. Comb. Comb. Ухо. Ear. Ear. Око. Eye. Eye. Бивни. Fang. Fang. Перо. Feather. Feather. Fin. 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 Кузина. Fur. Fur. Хриле. Gill. Gill. Глава. Head. Head. Кожа. Hide. Hide. Лапа. Leg. Leg. Копита. Hoof. Hoof. Рог. Horn. Horn. Грива. Man. Man. Mother. Mouth. Mouth. Дуло. Muzzle. Muzzle. Нос. Nose. Nose. Лапа. Paw. Paw. Везни. Scales. Scales. Кожа. Skin. Skin. Черупка. Shell. Shell. Муцуна. Snout. Snout. Ужилване. Sting. Sting. Опашка. Tail. Tail. Зъб. Tooth. Tooth. Пипала. Tentacles. Tentacles. Език. Tongue. Tongue. Багажник. Drunk. Drunk. Бивни. Tusk. Tusk. Виме. Udder. Udder. Мембрана. Web. Web. Мустаци. Whiskers. Whiskers. Крило. Wing. Wing. Кожа. Wool. Wool. Ноздри. Nostrils. Nostrils. Челюст. Jaw. Jaw. Устни. Lip. Lip. Това е краят на нашия урок. Ако ви харесва, можете да го споделите с приятелите си, да го харесате или да се абонирате за канала. Ще се видим в следващото видео.